Hai, moça! Vou dar mais de mim, cuida mais. Ai, não pode. Caminhar, cara, não знаю, че. И да, много знам. Майко! За тази няма да направя. Абе, добре, не да канта. Айде, какво ще направиш? Макар аз да направим. Айде, бе, председател ми! Майко! Стая се зачиша, чули се? Какво? Не это плохо. Да, ну-ка, его клеткой, жителя, Ай, направи нещо, чакам да отидеш, ще да чакам да направиш нещо. Айде, чакам да. Ай, и това с Георги, сега това да чакаме да видим какво направи. Аз малко да... Победено ще да стане на така. Бързо, може да никакъв начин да ме